Добър ден на всички. Аз ще изляза за една по-крайна позиция, базирайки се на конкретни факти. Тази дискусия е безнадежно закъсняла. Като казвам безнадежно, аз твърда, че към настоящия момент България до такава степен е затънала до над главата. Защо е затънала ли? Ами защото всичко това, което изисква решение на база конкретни данни, вече е взето на база очаквани някакви очаквания и България няма полезен ход за връщане и предоговорене на условията. Особено след като беше подписано споразумението между акционерите, не е устава на компанията Южен поток, а споразумението между акционерите във връзка с създаването и бе взето окончателното инвестиционно решение 2010 година. Всъщност 2011 или 2012, а всъщност споразумението между акционерите 2012, акционерите беше ноември 2010 година. Така че към настоящия момент няма обратен ход. По отношение проекта, при най-доброто стечение на обстоятелства, т.е. проектът се реализира в съответствие с изискванията на третия либерализационен пакет, България е тотално губеща. Поради факта, че във всички случаи една дерогация ще бъде за не повече от 50% от капацитета на газопровода, каквато беше дерогацията по отношение на Южен поток. Тоест, един проект, по който ще бъдат изразходвани 2 милиарда евро и над 2 милиарда евро, имайки предвид практиката на Русия, са безвъзвратно загубени и по никакъв начин не могат да бъдат възстановени, защото 50% от капацитета остава неизползваем. В неопределено бъдеще, разчитайки на някакви хипотетични запаси в Черно море, има основание да се предполага, но това ще се докаже след 10 години, или на някакви местен добив, който може да запълни един такъв капацитет от 30 милиарда. Едновременно с това цената на проекта е невероятно увеличена, спекулативно увеличена, от първоначално 1,5 милиарда на над 4 милиарда евро. И за сравнение, не да сравняваме нещата с европейски проекти, нещата там са ясни, има маса публикации, доказани. Вземете Югославия, същия проект, само че продължението в Югославия, цената на линеен километър е 2 пъти по-ниска, отколкото в България. Според оценки на руски инвеститори, на руски експерти, извинете, до над 50% от разходите на един проект, който като правило се изгражда от Газпром самостоятелно, в случая ние сме само едни фигуранти, той ще го изгражда самостоятелно, над 50% отиват за добри услуги. Ако някой се сеща за какво става дума, това са комисионни. Сайта се казва About East European Gas Analyze. Много любопитни статии има. Третото, което проектът се изгражда в условия на огромен риск поради факта, че на руското черноморско крайбрежие няма налични 63 милиарда кубически метра. Има максимум между 20 и 30 милиарда. За да се осигурят 63 милиарда, Русия трябва да изразходва над 40 милиарда долара за изграждане на една огромна допълнителна инфраструктура. И третото, което е, всички разходи, които България ще направи, ще бъдат за сметка на ограничаване на приходите от Българския енергиен холдинг в държавния бюджет. Тоест, тези 2 милиарда ще ги плаща Българския енергиен холдинг за сметка на печалбите, които иначе би превел като дивиденти в държавния бюджет. Така че забравете в близко време да има някакви допълнителни приходи в държавния бюджет от държавната част от енергетиката. Всъщност, това нещо беше споменато в редица публикации преди около няколко седмици, че приходите, т.е. печалбата на Българския енергиен холдинг драстично е спаднало, дивидендите оттам спадат и така нататък. Това е следствие на онези неразумни. Така че към настоящия момент и в бъдеще, изключително единствено само от гледна точка на интереса на България, Южен поток е тотална катастрофа. Тотална катастрофа. Повярвайте ми, готов съм да ви предоставя данни, публикации и така нататък.
Да оставим отделните политически аспекти на всяка една от партиите. Екологични, геополитически. Говорят чист икономически интерес. Дал Кольо, взел Кольо. Хвърлиш 1 лев, паднат ти 2 лева. Има икономическа изгода. В случая няма. Той е направен по такъв начин, че е невъзможно парите, които България инвестира да се... Благодаря ви за първоначалната позиция. Да,